изкабира като за последен ден. Беше много забавно на Хавайте, но след малко трябва да си хващаме полета за обратно. Аре, лудите, ставайте, че след 1 час тръгваме. Не е време за сън. Добре, де. Не е за вярване, че пак се връщаме на онова място. Сега ще се погрижа. Също помага много у дома. Дениславе, какво се заребява с момичета тук вместо да си с мен? Какви ги говориш, бе? Дениславе, кой е този? Един ненормалник. Ненормалник ли? Ама вчера в леглото друго казваше. Какви ги дрънкаш, кретен? Аз мисля да тръгвам. Не, чакай. Ей, сега те... Не, без мой в мой бар. Ще те причукам, заклевам се. Сега по-добре ли си? Може би малко. Много сте отворени, а? Не исках да го правя, но щом така ще саботирам Керан, ще го преживея. Аз се свалях с една Бриджит на Хавайте, обаче Стас ми отмъкна и даже спас нея. Не го очаквах от теб, уж ми беше приятел. И така, защо спас Бриджит, Стас? Защо? Дини, аз нямам отговор, съжалявам. Така си мислех. Защо си толкова тъжен на Коледа, Стас? На теб не са ти забранили да си носиш костенурката? Много ми е тъпо, че не скарах с Денислав. Особено след като сега се изпокарах с Керан и с Анеля. Ти си виновен. Защо си отмъкнал мацката му? Унизително е, особено като ти си дете, а той е на 18. Признавам се. Потихи. Значи Брижит ти е била нещо като клиент? Интересно. Какво да кажа? Който има пари, огажда. Хей, защо не чукаш? Съжалявам. Хей, Дени, трябва да поговорим. Не ми се лафи с теб, айде пъти. Хей, Дени, Успокой се, вече ти пустих. Все пак е Коледа. мисля, че трябва да пробвам да сваля някоя маска от аксинята. Надявам се да не е някоя, която аз свалям. Спокойно, този път няма. Ще спорам с онази. Хей, маце, чух, че се казваш Комолика. Много красиво има. Почертава ти очите. Комолика е просто прякор, аз съм момче. Стас, късмет.